Здравейте, колеги! Днеска е 14 януари 2018 година. Минус 9 градуса е в момента. Снимам ви пак кошерите, които ги бях снимал от преди това. Тази храна съм е сложил от средата на ноември месец. И кажи, че храната си стои от целия пчелин. Днеска съм дошъл заради 2 кошера само, за да мога да им дам храна. Защото след малко ще ги видите. При тях положението е коренно различно. Това е едното семейство, което си е отвънка. То се още има запаси. Влагата я виждате. Само на тези 2 кошера има такава влага. В момент сега ще ви покажа и другия кошер. Храната си е в кофата, твърде като камък, но все пак ще им сипя малко. Това е другото семейство, където има влага и които са си изяли, кажи речи, всичката храна. Сега ще им сложа малко друго. Дърпам си найлона, което е тук, и добавям храната. Това е за сега. Чао, довиждане.